да твари. Поста хора, нещо играм, не една игра. Ама не можем. После ще ви обясним, защото аз сме затворни очи. Но като ни звъдне. Ай, че не можем, човек, наистина. А хора ни, аз съм Джан от кипа на Ицака. Това е Ицака. Този говорящ по телефона е Джейм. И това е нашия канал, който ще го снимаме и ще играем. А сега ще играем на игра. Този е моят канал. И ще търсим момичета. Чакай, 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 чакай. Хора, сега ще играем тук из града. Ама после ще им звънна да питам, трябва ли да се заплюваме, защото не знам. Тук сме сега до парк Болеро. Е, тук е Ицака, неговия канал. Да. И хора, почваме да играем и ще ги намерим, ако ги намерим, трябва да ги запилуем тук и... Най-накрая. И ако, например, и те все пак ще ни дават джокери, за да ги намерим. Айде, пожелайте ни успех и дайте един палец нагоре. Айде! И се абонирате за канала, бе. Антей. Те обясни ли? Чакай, чакай. Чакай, точно са ми, не са ни звъннали. Но. О. Сега ще ни звънна, човек, ти колко? Ти си умаш, аз съм чил до центъра. Ти до центъра ще отидат. И после да от тук се заплюят. Хале, ние сме тук. И да знаете, момичетата са престарава. Само Ронадо! Обратното. Гери, аре де! Трябва да ни звъннат, а те са... Аре, чао! Аре, хора, да тръгваме! Аре, хора, тръгваме! Защо? А, цъплъхай ли? Гери, дайте ни жокер! Защо да обърна? Защо да не обърна? Ето така сме и така да е. Защо да се гледат само пица? Магнете! Какво каза, какво? Не, дай да я обърна. Там нас, нали? Да. Ето какът стане. Магнете! Жокер не мога да ми кажа. Защо? Жокер не трябва. Жокер? А, не казвам. Казва и жокер, защото заради Иксто и Джан не го чух. Така. Вече сме до Сива. Те са до Сива. Те са до богата къста, която аз знам коя е. И сега отиваме към тях. Дайте ни, пожелайте ни успех. Айде! Ето, сто бягаме. Вот къде? Богата сива къща, направена от тухли. Ще не говорят за оная. Майче! Во, те са при майка ли! Държи се! Те са при майка ли! Хора, те ръча при майка и... Ето кой сега как да ми лава да не съм ти Херкулес. Хора, тръгваме към тя. Кой ще да снимам и от моя канал? Не, не. Ти нали аз интернет? Хора, ай да снимам и от моя канал. Не, не, не. Може да, може после да ви да ги пратите свено, като аз имам. Не познайте да се абонират за вашия канал. Аз имам към 3-4. Защото да не е дълъг клипа. Чак толкова, защото няма батерия да ги изгледат. О, имата знае и за канала ти. Е, да. Чакай малко. Той знае. Е, тя мога да знае. И че, не, и че, имата знае и за твоя канал. Не знам. Чакай, аз ще снимам от моя канал. Искай да чу на това. Чакай.
И Тима, ако ни гледаш, извинявай, ако съм те обидел с нещо и съм ти направил нещо. Наистина много се извинявам. А къде са тея? Кога съм онлайн? Хора, сега ще им звъннем. Те им звънни от мали. Да, Гери. Звъннаха. Слушайте разговора. Да кажем Жокер. Да. Еми... Чакай малко. Аз знам какъв Жокер. Жокера ние... А, ние сме до... Ние сме до Нарая любимото място. До Нарая любимото място. А, какъв е за кеф на Жокер? Айде, айде. Айде, айде тук. Не, не, не. Те никога няма се всичат. Сто си минимум дясно. Те никога няма се всичат. Абе, те ясно ти се усетят, че оттам гледи първата пресичка е там. Абе, е този късно е бъкрато. Лела. Абе, аз май ги видях. Вътре ли са? Я? Дай. Чакай, дай да видам, дай да видам. Мой телефон е по-стар. Това е клип. Иска да отивам през стрим. Ако иска стрим. Ако иска стрим, няма ли клип? Не, не. Ими... Дай стрим, ако иска, за може стрима с колкото искас. А сега не можеш. Аз можеш да го гледам. Можеш да снимаш, ма как можеш да го гледаш? Ими, сега айде да потърсим Рая и Гергал. Ти обясни ли? Ей, го цака, ма да бъде. Ако гледате ни ова клипа, умнери се на моя канал. И за моя, разбира се. И те, с които гледат моя клип, а съм уверен за неговия канал. За моя! За неговия! За неговия и за моя. И той да съм уверен. Чакайте, май. Чакайте, каза да си във къща, ти ще идат отгоре. Да. И отгоре ще ме хнадам. Да. И да знаете, хора, че може канала да го кръстим Нафта срещу момичета, защото ние сме от Нафтата и климата. И ако не го знаете... Хора от нас трябва да не знаете, защото нас напрехме снимка. И хора, ние сме много добър отбор. Зато и абонирайте се, отидете да тренирате при нас и дайте палец нагоре, нали? Стига сте палец нагоре. Аре, чао! Ей, аз съм спрял клипа, вижте. Ето как като показва, значи съм го спрял. Да, да, да. Дайте да го спрем за сега. Не мога да се спре стрим. Стрим не може да се спира. Не. А, да. Той ти не може. Сега знам да ви... Добре, момичетата ги няма. Аре да отим в парка. Аре да ги запускам да отим на парка. Ара. Аре. Само дете се разбрахме да не стоим до къща. Не, не стоим до къща. Не бе, но вашите къща така до на мен. Ма те ще унеса с отчет на парка. Не бе, те ще дадат отгоре. Я ги видим, че аз го... Аз го спрях, защото като ги... Аз ги видим, пускам с глипа и после говоря тихичко, че да ни чуят. Чакай са. Добре, пишете в коментарите. Любимото ми място на Лайя. Да, кромайте. А после ме ще обсъдим кога пак ще се съснем за ново видео. Змия! Змия! Хора, гледайте жива змия, която е стъп канал. Жива змия, подявайте. Не е жива. Те е змията. Аре, продължаваме. What the fuck? Къде има хлебна? Аз май че е настъпа, бе. Аз бях на косъм да е настъпа. Аз не съм. Ей, че снимам от 10 минути, аз някога съм прав. Хора, ей сега ще видите красивия заяц. А, красивото море на Черноморец. Ай, да. Жокер. Жокер, да чуем къде. Жокер, е. Ние сме до морето. Жокер, ние сме до морето. Искате Жокер от нас? Ами ние сме... Добре! Не, бе! Васи го пац! Ние сме до коли, до едно чак... Хуба!
кула, изглежда като кула. Нещо като куличка, хотел. Ти сме до едно кафене. Варя, се прибирам, що стана с ден. Не, това не си на просто към номерът има повече време. Варя, си много за теб. При мен се спря. Защото казах, че сме с повече. Я да видя своя канал. Ето ги! Ето ги! Ето ги! Чудат. Не по-бързо си. Дай да минем и от тук. Ай, тук. Вземай! Бързо бе, Джем! Но се изморих. Ай да тицаме! Не мога! Ай, тук можем! Прехват! Можем да ги запивай! Искат трасиш. Една минут ме срая. Едва кола видям, Дим. Еба си пичното. Бър. Можем да ги запим. Ти сме по-близо. Те са момичета и са бавни. Аз малко се почина. Те няма как да не настигнат. Не, той на мен. Ай, пице. Те няма как да не настигнат. Те са твърде далеч. Ако минато тук имат как. Я кази, зокер да ни дадат. Но ние ги видяхме. Да, да ма зокер да ни дадат. Мените сега да ги запим. След като ги заплювам, аз тръгвам. Добре. Бягат ли? А не, Рая, кай се заплюваме. Рая каза, че трябва да се заплюе. Рая, преди така заплюхте. Ай, добре, чел. Какво? Трябва да ги пипнем. Спокойно. Езокен. Те останаха там. Е, там е. На там са. На там са, ние играем на една игра. Дети играхме, като дойдох тук с Рая. Още не се е прибрал. Да. Аз шупам. Ма ние вече преговаряхме. Айди, играта може да се отпочне. Ох. Бъдат, аз ще бъда стрима.